те не са едно, различно. Но тук, в учението му за синергията на любовта, Свети Григорий Нисийски, между другото, се препокрива с учението на преподобния Йоан Касиан за синергията на благодата. Само че Свети Григорий подменя думичката благода с любов, което е все едно и също, между друго. Дали благодата ще я наречеш любов или ще я наречеш благода, е една същност. С едно предназначение. И ако преподобния Йоан Касиан говори, нали, че синергията на благодата се проявява как? Като Бог равнопоставено преподава благодат на всички, т.е. и на праведници, и на грешници. Но тая благодат се трансформира, тя се възприема от душата по различен начин. Този, който е на по-високо духовно ниво, ще се умее по-качествено и в по-голяма пълнота да преработи в духовната си машина благодата и съответно ще върне по-голяма, как да го кажем, по-голям духовен продукт към своя отец. Тоест това е синергията, един затворен кръг. Бог изпраща благодата си, но той очаква благодата си да се върне към него. По същия начин учи фактически Свети Григорий Нисийски, само че за синергията на любовта. Той казва, ето, Бог праща любовта си и на грешници, и на праведници. И тук е въпросът, какво е духовното ни ниво, за да се умееш фактически да приемеш любовта, осъзнато да я приемеш. Но той влага един особен елемент. Да, синергичността задължително изисква, ако приемеш любов, да върнеш любов. Тоест, духовно усъвършенствания човек ще върне любов, ако говорим за духовно количество, която да е осезаема, която да е видима. Защото духовно обусловеният човек ще се умее, приемайки грамадно количество, той да произведе още по-голямо количество. Тоест, това е достоинството, което синергично отправяш към Бога. Бог да разбере, че ти си духовно работещ човек, стремеш се човек. И съответно, по духовно принизеният човек, той ще се умее в много по-малко количество да усвои любовта. И по същия начин, в толкова по-малко количество, ще се умее синергично да я върне към своя небесен баща. Но ако говорим за синергичното преливане на любовта, защото тази синергия се изразява и в личностите взаимоотношения между хората. Аз с теб, независимо познати или непознати, тая синергия на любовта практически е действена. Но според Свети Григорий Нисийски, този, който е духовно извисен, би могъл да преодолее греховността чрез синергията на любовта. Тоест, коя греховност да преодолее? Да преодолее твоята греховност и да те изправи, да те върне на пътя на Божията истина. Лека вечер ви пожелавам. Ако имате въпроси.